Аз лично съм на мнение, че този треньор не става и заемам позицията на Салах. И причините са много. За мен той наследи един граден с години отбор от Юрген Клоп, усъвършенстван до най-малкия детайл. Качи се на кораба, ти даде един пример такъв с него, тръгна с попътния вятър и си спечели шампионската титла. Само че когато разбичка, ако мога да ползвам тази дума, отбора с някаква грандиозна селекция за половин милиард, какво направи? Отбора в момента е в средата на таблицата в Англия. И знаеш ли каква друга тъпотия бих могъл да кажа има от негова страна? Освен ако ръководството не го е натискало за това, защото пък ако той е настоявал, това е най-голямата тъпотия. Значи взимаш Екитике, той започва ударно. Гол след гол в началото и се започва с спекулациите, че въпреки всичко си държиш на Александър Исак. Защо? Футболистът ти влиза в отбора, перфектен е, имаш дори алтернативи за неговата позиция. Да не говорим, че дори Гакпо може да играе като централен нападател, ако се наложи. И правиш всичко по силите си, накрая взимаш за някакви помрачителни пари Исак. Той не играе сумати мачове, формата на Екитике пада, после почва да пуска Исак, когато Екитике отново е в по-добра форма, поне според мен. И всичко това влияе на настроението и на обстановката. това той трябва да си тръгне. И според мен, когато в отбора имаш най-голямата ти звезда в последните години, Салах е там, вече ще станат скоро 10 години ще станат, от 2017 година е в отбора. И ти го закотвяш на пейката, този, който ти е дал всичко за клуба и който... Милен, когато най-голямата ти звезда каже, че вече не е нужно да се доказва всеки ден и е дал достатъчно, тогава ти е ясно вече, че нещата не изглеждат така. А тогава защо... Защото всеки, независимо как се казва, би трябвало всеки един ден да се доказва. А тогава защо съблекалнята застава на позицията на Салах? Това изобщо не е сигурно. Това са спекулации, които все още никой не е потвърдил. Какво значи играта на отбора, говори ли те за това, че искат Слот да ги ръководи? Ти отново гледаш тук и сега, без изобщо да погледнеш назад, без да видиш перспектива. Ти каза, взе толкова много за половин милиард. Изчакай на тези хора, независимо колко струват, им трябва време. Абе, това са абсолютни глупости. Като вземеш, като дадеш половин милиард, трябва да имаш веднага резултати. А не след време. Важният елемент, който да помогне на Слот. Веднага започна. Екитике дойде и почна да вкара от първия матч. В смисъл, когато дадеш толкова пари за футболисти, естествено, че напрежението ще е върху тях. Ма ти играеш в Висшата лига, играеш в Ливърпул, платени са за тебе 100 милиона, ти какво очакваш? Как така няма да има критики? Вирц дадоха си за него там колко 150 милиона бяха за него? Не, по-малко. Окей, пак бяха някакви... Добре, приключили. Пак бяха много, не съм. Пак бяха много, до момента няма нищо. Тък му се зарадва човека, че е вкарал гол, то се оказа автогол. Мисъл, така добре си е направил селекцията този човек и така добре ги е подредил в отбора, че е тотална катастрофа. Да завърша с на Слот оправданията. След всеки матч, когато Ливърпул не спечели, те са някакви безумни тъпоти. Любими отбор на Мартин, те много шеги си правят с него, ама Ковентри ли бе? Не, Астън Вила. Примерно, днеска загубихме от Астън Вила, защото играхме срещу два отбора, Астън и Вила и така нататък. Така, такъв тип самооправданията на Ливърпул ни бият всеки матч, където ни фан. Кога са губили. Не бе, казвам такъв пример самооправданията. Това е шега. Вила, Тринидад и Тобаго, Босна и Херцеговина. Да, твоите са много смешни. Страхотни анализ ще чуем сега. Просто самочувствието му дойде в повече, реши да се прави на голямата работа, както Тен Хаг в Ман Юнайтед, като настъпи по Роналдо. Човекът ти вкарва 16 гола и ти казваш, не, той не се старае за отбора. Кой вкарва в Юнайтед след Роналдо 16 гола? Има ли такъв? Ако ги събереме 4-5 човека, може и да направят такава бройка. Добре, така че по същия начин. Футболиста, който ти е който е направил огромен фурор с отбора, който феновете обожават и ти кажеш, аз съм по-голям от него. Сега ще го сложа на пейката и те ще види и те ще видят и самите фенове. И какво ще видят след един месец този човек? Максимум един месец Слот е аут. Максимум. Тайминга на това, което в момента прави Салах, е ужасно за клуба. Къде знаеш какво му обяснило ръководството? Присъства на преговорите? Той ги води преговорите. Той не е присъствал, той му е агент. Защото знаеш, че Салах говори много рядко. Само когато има полза, само тогава застава пред медиите и говори. Така беше, когато искаше нов договор, така беше и сега. Не съм сигурен обаче, че ако Ливърпул не беше взел този матч с Лийдс, той щеше да излезе и да говори. Просто издебна момента. 3-3, идеално е тук да се покаже на сцената. Истината е, че през този сезон с променената система, не е много по вкуса на Салах, но само му погледни по какъв начин помага на тима си. По никакъв. Той има, дори да говорим за асистенците и головете, които са мисля, че 4 гола и 2 асистенции на фона на 47 за целия сезон, но при положение, че не ти върви играта, в дефанзивен план си 0, и срещу ПСВ Айндховен се видя как не си голи човека оттам.
падна, мисля, че втория гол в матча, ако не бъркам. И при това положение какво очакваш? Че отново ще бъдеш то, който няма да бъде сменен през целия сезон. При положение, че има толкова нови футболисти и то качествени, и то с класа. Съвсем нормално е в този момент да поемеш малко лидерската роля, но тази лидерска роля не е поведението, което Салах демонстрира към момента. И няма сила на света, която да ме убеди, че ръководството на Ливърпул ще застане зад Салах, защото знака, който ще даде към всички останали е, че един футболист може да решава, било той Салах, бъдещето на треньора на Ливърпул, която е институция. Не съм много убеден, че голямата част от привържениците на Ливърпул ще вземат неговата страна. Още повече, че в момента е много важно какви резултати в следващите мачове ще постигне Слот. Така че... Негативни от сега мога да ти кажа. Ти си добре, какви са? Добре, защо? На базата на какво смяташ? На базата на това, че са като разграден двор в защита. Виж, че всеки мач пускат по 2-3 гола, от който и да е отбор. ПСВ, отбор от Нидерландия ги пускаха по 2-3 гола, но вкарваха 4-5. Ами може би заради тази свобода в атака на Салах, за която говориш, където сега няма. И където търка пейката. Може и това да е причината. Пускали са, ама са вкарвали повече заради свободата в атака. Така че да не се правят много такива специалисти, като трупат някаква серия от успехи и стават големите треньори. В България има много примери за такива големи треньори на хартия. Така че малко по-смирено и по-спокойничко. Че много почват да си вярват много хора и става малко досадно. Един от най-големите клубове в света. Така. Този клуб няма значи, този клуб може да си позволи да зачерпа легенди на клуба. Ти знаеш, че Салах е в идеалния отбор за всички времена. А Слот къде ще е? Дали ще е при... Той е със статута на легенда на Ливърпул вече. Не знам дали знаеш, но заедно с Лампард делят третото място като в висшата лига по най-много голове и асистенции. Мисля, че 279 или нещо подобно беше. Той си е изградил вече името. И точно на базата на това, което е изградил, поведението му не отговаря по никакъв начин на статута, който има. Напротив, това, което е направил и което има като статут, не отговаря на отношението към него. Ето тук е разлика.